фортепиано, флейта, барабани, цигулка. След малко нашите преподаватели също ще имат своите специални изпълнения. В класа по китара на нашите преподаватели се обучават над 40 деца. Имаме ансамбъл и днес сме приготвили кой господин Теди, кой ще ни зарадва? Това е Станислав, той е на 8 годинки. Също се яви на международен конкурс преди само 2 месеца, мисля, че беше, да? Да го аплодираме. Станислав! Голяма публика, нали? Да. Справи се чудесно, моето момче. Благодаря ти. Така, сега искам специално да поканим Митко, който е приготвил една песен на английски. Той, освен че ще свири на китара и ще пее. Ангел, къде е Ангел? Някъде наблизо ли е? Искам специално да чуем Митко, защото той е твой първи ученик. Да. Добре, аплодисменти за Митко. Освен, че свири невероятно на китара, сега ще чуете. Искам да ви кажа, че той е републикански шампион по математика, нали Мите? Въобще плуване, математика. Искам да му ръкопляскаме и да го насърчим. Той иска да си гледа текста, за да е по-сигурен. И наистина да се зарадваме, че днес е ден